Темата за затлъстяването е изключително актуална в съвременното общество и представлява интерес както за широката общественост, така и за нас като специалисти в областта на здравето. Всички сме наясно, че говорим за изключително сериозен проблем в последните години, който е свързан и с начина на живот, и с състоянието на обществото, и най-вече с менталитета на съвременния човек. Затлъстяването като такова е фактор, с който определено трябва да се съобразяваме. И мога да кажа, че сега, в времето на задоволеното и урбанизирано общество, той изведнъж излезе на дневен ред. Особено в времето на обществото с една сравнително висока продължителност на живота, казвам го, сравнявайки с предходните столетия. Докато през средновековието на наднорменото тегло се е гледало като на признак на здраве, разбира се, в контекста на всеобщия глад, в контекста на епидемиите и заболяванията, свързани с недохранването, то сега с промяната на структурата на обществото, с промяната на здравеопазването, с появата на сериозни профилактични програми и удължаване продължителността на човешкия живот, на затлъстяването започва да се гледа като на изключително негативен фактор. За всички ни е ясно, че съвременният човек, лишен от възможностите си за движение, закрепостен в големите градове и подложен на постоянната атака от реклами на хранителни продукти с висока калорийност и ниска хранителна стойност, е жертва на проблема, който визираме. Особено важно е, че затлъстяването като такова вече е негативен фактор, но особено негативно е един особен аспект на затлъстяването като такова и това е органното или висцералното затлъстяване, така нареченото в медицинската литература централно затлъстяване. Преди време на затлъстяването се гледаше по-общо. Определяше се индекс на телесната маса, IBM, който беше водещ фактор в направление дали лицето е затлъстяло или не. Без да изчезва като значимост ролята на индекса на телесна маса, нещата бяха прецизирани. С други думи, вече можем да диференцираме една доста по-опасна форма на затлъстяването, или това е така нареченото централно затлъстяване. За да бъда по-ясен, трябва да изясним, че масната тъкан в човешкия организъм е отложена главно в две депа. Едното е подкожното депо, другото е периорганното депо, или масната тъкан, която се намира в коремната кухина и най-вече около вътрешните органи. За да бъда още по-ясен, трябва да кажа, че метаболитно активната масна тъкан е именно тази, която се намира в коремната кухина, или централното затлъстяване увеличава именно метаболитно активната част на масната тъкан. Защо го казвам? Защото между проблемите, възникващи със здравето и централното затлъстяване, има пряка връзка. Може би било интересно за широката публика да знаят, че освен затлъстяването, което е в коремната кухина, има и отделно масно депо около почти всеки вътрешен орган, около бъбреците, около сърцето и така нататък и така нататък. Централната масна тъкан, висцералната масна тъкан си взаимодейства. С други думи, имаме взаимодействие между основното депо и взаимодействие между масната капсула около всеки един орган и това взаимодействие се изразява в чисто ендокринен и метаболитен план. Ще ми се да представя проблема така, че да бъде много по-ясен на немедицински език, да бъде много по-ясен за масовия потребител и може би
това, което бих искал да кажа на първи план, е, че увеличавайки запасите на масна тъкан в коремната област, на практика ние поставяме организма в изключително сложна ситуация. Създаваме риск от значими съдови заболявания. Може би стар афоризъм е, че един човек е толкова здрав, колкото са здрави неговите съдове. Централното затлъстяване влияе точно на това съдово здраве. Какви са рисковете, които създава централното затлъстяване, висцералното затлъстяване? Най-вече от два бича на съвременния човек. Това е сърдечно-съдовите заболявания и диабет, като основно изключително тежко метаболитно заболяване. Смело мога да кажа, че имаме епидемия от затлъстяване. С други думи, около 25% от населението на планетата е с наднормално телесно тегло. По-лошото е, и го наблюдаваме всички, че имаме подмладяване на проблема. Имаме все повече и повече млади хора, дори деца, с затлъстяване, и то най-лошото е, че от това затлъстяване преобладава именно абдоминалното затлъстяване, което е и тема на нашия разговор. Защо е толкова опасно? По простата причина, може би ще навлеза малко в биохимията, отново ще опитам да бъда достъпен, по простата причина, че висцералната масна тъкан е в особени взаимодействия с организма. При нейното разграждане се отделят масни киселини, които биват усвоявани директно в порталната вена. С други думи, те моментално преминават в кръвообращението на черния дроб. Това е изключително тежко за тормоза функцията на черния дроб, като го кара да отделя големи количества триглицериди, нарушава се липидния обмен, изключително тежко страда съотношението между различните липидни фракции на холестерола, с други думи намалява полезния, добрия холестерол за сметка на увеличение на LDL или така наречения лош холестерол, което изправя съдовата система пред сериозни проблеми. И това е само едната страна на въпроса. Поради метаболитната активност на цервикалната масна тъкан, тя отделя значително количество вещества, които в същността си представляват сигнални протеини. С други думи, това са химически фактори, така наречените адипокини, които генерират един съдов възпалителен процес. Адипокините сами по себе си могат да бъдат участници в различни негативни болестни процеси в организма. Те могат да бъдат генератори на или да участват в определянето на високото кръвно налягане, могат да участват в определянето на метаболитни проблеми, водещи към диабета, могат да участват в поддържане на един нискоактивен възпалителен процес в съдовия ендотел. Всичко това създава огромни проблеми за сърдечно-съдовата система и за жлезите с вътрешна секреция, визирам основно панкреаса, в физиологията на съвременния човек. Така че, ако обобщим какво имаме на практика. Затлъстяване, абдоминално затлъстяване или така нареченото висцерално затлъстяване, оттам нататък целият порочен кръг, който се завърта. Отделяне на метаболитно активни вещества, повишаване на кръвното налягане, създаване на риск за поява на диабет, тежко метаболитно заболяване и в крайна сметка и диабета, и влошения липиден профил и високото кръвно налягане водят до едно. Сърдечно-съдови, мозъчно-съдови заболявания и изобщо една, мога така да обобщя проблема, една тотална съдова болест, развиваща се в далечен план за пациента. Висцералното затлъстяване, което е и в всичко казано тук може да се обобщи в една особено популярна напоследък патология, така наречения метаболитен синдром, или това е съвкупност от централен тип затлъстяване, от дислипидемия
или високи стойности на триглицеридите и ниска стойност на HDL холестерола или на добрия холестерол, високо кръвно налягане и влошен глюкозен толеранс, т.е. кръвна захар на гладно, която е по-високи стойности, или самото заболяване диабет. Виждате, че една ендокринна и сърдечно-съдова патология може да бъде обединена с изключително тежки последици за пациента, който страда от подобен тип заболяване. И от тук можем спокойно да преминем към евентуалната профилактика или лечение на подобно състояние. А профилактиката е една. От една страна това е първичната профилактика или недопускане. Абсолютно, повтарям, недопускане появата на затлъстяване и особено на централен тип затлъстяване. И от друга страна, при появата вече на нещо подобно, активната борба с него. Активната борба, тъй като появата на централния тип затлъстяване все още не значи, че пациентът непременно е осъден да преживее всички тези съдови катастрофи, за които говорим. Но изоставянето на проблема би довело задължително при голяма част от пациентите до тежки последици, съдови инциденти, да не кажа фатален край. Така че можем да разглеждаме профилактиката и като първична, и като вторична. И в основата на всичко, а това е и медицинска препоръка в областта на сърдечно-съдовите заболявания, стоят две неща – хранителен режим и двигателен режим. Хранителен режим тотално променен в направление консумация на груби влакнести храни, на плодове, на зеленчуци, намаление количеството на бързите въглехидрати и умерено количество белтъчини, като акцента пада върху растителните белтъчини. В двигателен план темата е изключително обширна и аз не бих искал да конкретизирам с някакви определени изисквания. Но тъжната истина е една. Нашите деца и нашите млади хора бяха лишени, а и сами се лишиха от възможността за физически натоварвания с урбанизацията на живота, с ангажиментите в ежедневието и най-вече с поява на развлеченията от интерактивен тип. Говоря за компютърната зависимост в младото поколение. Не смятам, че компютър е нещо лошо. Напротив, смятам, че това е огромна възможност. Само, че когато в съответната област се стига до крайности, резултатите са плачевни. По същия начин не смятам, че трябва да има и тежки диети и тежки ограничения в хранителния режим на всеки един индивид. Смятам, че да има по-скоро направление в храненето. Винаги съм бил привърженик на афоризма, че няма вредни храни. Има вредни количества. Щом е храна, то тя непременно има своята роля. Въпросът е доколко разумно ние се възползваме от съответната храна. И по въпроса с физическото натоварване, пак повтарям, темата е изключително широка, но това е нещо, което би трябвало да присъства в дневния режим, смело мога да кажа, в ежедневния режим на всеки един човек. Така че с изключително прост алгоритъм на хранене и на движение ние можем да си спестим невероятно тежки усложнения, невероятно тежка патология и то без да прибягваме към медикаментозната терапия. Защото медикаментозната терапия минава в сферата на другата част на проблема. В ситуацията, в която сме поставени с медикаментозна терапия, ние можем да подобряваме, можем да отдалечаваме, но не можем да излекуваме тежките съдови заболявания, на какъвто риск е подложено съвременното ни общество. По-скоро с медикаменти бихме могли да предотвратим, ако нещата са влезли в такава полоса, някакъв съдов инцидент. С медикаменти бихме могли да отдалечим евентуален съдов инцидент. Но с спорт и с хранене ние можем да не допуснем появата на основа дори за такъв съдов инцидент или за такова съдово заболяване.